Взех тази задача от упражненията на Кан Академията. Тя гласи подреди следните изрази от най-малкия към най-големия, като имаш предвид координатите на правоъгълника по-долу. Така че трябва да намерим какви са Y, Z и X. След това трябва да ги подредим. Нека първо разгледаме добре, нека да разгледаме Y. И това е малко объркващо, защото е използвана променливата Y за представяне на координатата X, за представяне на X координатата на тази точка. Нека видим дали можем да намерим каква е координатата X на тази точка. Това е правоъгълник. Координатата х на тази точка тук ще бъде същата като координатата х на тази точка. Те Та лежат на една и съща вертикална линия по начина по който са нарисувани. Ако това има същата координата х от х равно на 4, тогава това ще има координатата х от 4. И сега използваме променливата y за координатата х, което е малко странно, но това ще бъде точката с координати 4 и 7. Значи y е равно на 4, сега нека видим какво можем да направим за z. Добре, z е координатата y за, нека използвам друг цвят тук, z е координатата y за тази точка. Но коя друга точка има същата координата y? Добре, тя ще бъде на същото ниво, предполагам, че можем така да кажем в вертикална посока. Тя ще лежи на същата хоризонтална права, следователно тя ще има същата координата y като тази точка. Тази точка има координатата y равна на 3. Така че тази точка, нейната y координата ще бъде 3, или можем да кажем, че z е равно на 3, така че това ще бъде равно на 3. И накрая, но не на последно място, трябва да намерим колко е х. И х е координатата х. Нека го направя с различен цвят. Х е координатата х за тази точка. Добре, тази координата х ще бъде същата като координатата х за тази точка тук горе, която е равна на 2. Те лежат на една и съща вертикална линията и двете лежат на линията х равно на 2. Така че х ще бъде 2. Тя е координатата х и също така променливата х. Следователно това ще бъде 2. И така, ако искаме да ги подредим от най-малкото към най-голямото, х е най-голямото. След това отиваме при, това всъщност е точно противоположното на това, което имаме тук, х, след това z и след това y, 2, след това 3 и след това 4, всъщност нека да видя упражнението и просто да проверя отговора и така х е най-малкото, след това z е по средата и накрая y е най-голямото, можем да проверим отговора си, получили сме го правилно.